Красива? Къде са ли тебе? Малко са кръвещи. Айде да си го управляваш сама. Горкото детенце. Джули, купуйте на Джули, малко рожденичка. Джулия на 6 месеца. Може да се повърка. Те нали казаха на Аватар на този филм, че не знам с колко души припадали на филма. Сериозно? Да. Един умрял в Тайланд. В Тайван. Много на сериозно ги взема нещата. Еми, това е истина. Ай да ползваш. И не му издържало сърцето. А той за какво е много нашумяно? То е 3D и все едно наистина то не е филм, то е преживяване. Все едно си вътре и участваш. Идват и отзад, отпред, като стрелят, все едно в тебе идва, нали? О, те направо ще побъркат с такива. Много истинско. Какво искаш? Защо ми каза, че вече е имало 5D? 5D. Да. Че кое е четвъртото и петото? Случвали са миризми, Ага. докосвания. Не. До там не сме стигнали още. Слагаш ли вече да сяда? Да, лекарката каза, че мога. Джули! На кое му хареса? Малко госпожице, виж назад. Виж малко. Джули! Къде е беберонището?